Здравейте, днес, въпреки че трябва да е трета част на Daily Vlog, както и да е, ще направя една тема, ще говорим за технологиите. Според някои технологиите развалят това поколение. Аз не мисля така. Според мен технологиите не са толкова лоши, не са и кой знае колко добри, защото от тях очите може да те заболят и трябва да носиш очила. Да. Но за щастие никой все още не използва Skype. Забравих кой съобщо е ползва още Skype. Както и да е. Според Ивайло Н, технологиите ни заобикалят около нас, въпреки че те развалят очите и погледът ни, те също развалят поколението заради домашно употребваните технологии. Компютрите, таблетите, телефоните и ДР, т.е. други, съкратено други. Надявам се това да престане, но защо по дяволите малките деца си пишат домашните с технологии? Първо, Ивайло, никой не си пише домашните с технология, поне аз не знам за кой друг. Не виждам просто защо трябва толкова много да спаникьосвате от тези технологии. Да, прав е Ивайло, защото ние ставаме зависими. Даже учените, госпожата от училище, ми беше казала, че учените са открили зависимост от компютрите, където се сташ под компютъра не може да се махнеш от него с часове. Минимум поне 20 минути можеш да поседиш на компютъра и трябва очите ти да починат. Никога не бива да си седнал и компютърът ти е в коленете и да гледаш нещо или да четеш. И хубаво да се четат книги, но не е легнал. Може да четеш също както компютъра 20 минути и оставаш да почине очите ти. Да, надявам се клипчето да ви харесва и това е от мен.